Здравейте! Днес ще разгледаме тази диагностика за автомобили. Като това е Launch Creator Elite 200. Дали си заслужава да закупи подобна диагностика, която е за автомобили? Днес ще я разгледаме. Така, като основни неща, които мога да кажа в началото за него, диагностиката струва, на мен ми струваше 250 лева, но тъй като е купувана преди година, две, по-скоро две, в момента я няма точно тази налична в AliExpress, но в момента продават по-новия модел, който се води Creator Elite 205, която е пак на Launch. Менюто мисля, че е подобно и като цяло функциите мисля, че са по-различни, като го дават с доживотен апдейт, което и да означава. За сега ми излизат някакви апдейти за повечето марки автомобили, да не кажа почти всички, но какво точно включват тези апдейти не мога да потвърдя на 100%. Така, като цяло за диагностиката мога да кажа, че е доста добро изпълнение. Отстрани е гумирана, здрава е, има говорител, може би има и микрофон, който не знам за кога, но тя не разполага с собствена батерия вътре, което според мен си е чист плюс, понеже няма да се наложи да смените така. Ето, тя поддържа 12 волта, което идва през OBD-то, и 5 волта, които идват през порта, който е USB Type-C. Тук има и за SD карта вход, който е да записва данни от направената диагностика. Това според мен е предимство, понеже няма батерия, която може да се износи, да се съкрати живота и така нататък. Колкото и да стои на студено, на топло, няма абсолютно никакъв проблем как го държите. Просто го включвате към тока и то тръгва. Ако се налага да правите някакви апдейти. Има Wi-Fi, който е полезен. После на по-късен етап, който направя диагностиката на автомобил, ще ви покажа. В момента, в който правите диагностика, отдолу ви излизат да цъкнете опция с вероятни възможности на дадения проблем, нали, грешката, която ви отчита. Това са решения за отстраняването ѝ. Някой път тя може да включва някакви механични повреди. И ако е вързано към Wi-Fi, може да отворите скан и да видите какви са възможните варианти, като то ги намира в Google под формата на видеоклипове или текстови с информация. Навигацията е на английски език, няма български. Но повечето неща, които са по нея, не мисля, че изискват и кой знае какви знания на английски език. Нали, все пак става въпрос за непрофесионална диагностика, защото за мен тая е точно така. Тя не е професионална, това е да си изтриете някаква грешка, да видите някаква грешка, да видите какъв проблем има автомобила и съответно да го закарате на майстор. Че за такива елементарни неща, които някой път може да ви помогнат доста, мисля, че върши доста добра работа. Сега ще включим към тока. Както ви казах, това става посредством на обикновено адаптерче и Type-C, който се мушка до, включваме го към тока. Това в общи линии е менюто. Диагностик, почваме от първото. Тук има Auto Detect, което ще проработи само при коли, които са
по-нова година, да изберете примерно BMW, след това модела и след това да сканирате всички компоненти, които са по автомобил. За тези от вас, които не знаят, най-общо казано, Diagnostics прави диагностика на всички компоненти, които са по автомобила. ABS, комфорт модули и датчици по електрическа система. OBD-то конкретно за двигателя. Изгорели емисии, ланда сонди, дебитомери, температура, работа на дюзи, на стъпкови моторчета и така нататък. Това е OBD-то, е конкретно по-подробен анализ на двигателя, докато диагностиката е цялостен преглед на автомобил. Така, за диагностиката вече казахме, OBD-то и да го цъкнем сега няма да стане нищо, понеже не е вързано към автомобил. Тук на МО, преди това трябва да вържете към Wi-Fi. Купите по-подробни функции за дадената марка. Примерно Chevrolet, Ford, ето има Buick, Toyota, Honda, да речем за Honda. Ето, струва 4,24 долара, което е около там 7-8 лева. Това включва някакви по-специални функции, като синхронизация на скоростни автоматични кутии, като TPS модули, тяхното адаптиране, като зануляване, чекове за масло на скоростни кутии, там броячи на двигател и други такива. Това са по-специални функции, които не мисля, че чак толкова ще ви са необходими, но все пак го има като опция. Може да го закупите за една година. Апдейтите са, както казах, доживотни апдейти на устройството. Така му дават. Но дали ще са доживотни? Аз че. Така. Тук е дата. Има информация за самото устройство. Може да правите скриншотове на екрана. Да се проверите в интернет. Диагностика репорт. Тук вади има такива като репорти. Това е диагностика репорт, което е реално тук записва, ако има SD карта отдолу, под формата на данни, не на клип. Реално как се прави самата диагностика. Това според мен е доста по-добър вариант от там на OBD, вътре устройството и се инсталира на телефон и така нататък. Това всичко ти е на отделно устройство и работи доста по-добре. Let's make it known. The power's ours, the seeds are sown. In this code we trust will stand. Bitcoin united across the land. We broke away, found a code where freedom stays. No banks, no walls to hold us down. Bitcoin rising, wear the crown. Къде се намира порта? Satoshi's dream, the Това е диагностиката. Когато правите диагностика на автомобила, трябва да е на контакт. Пълна диагностика на автомобила на абсолютно всички системи. Натискате на Diagnostics. Сега ще ви демонстрирам къде, ако направите Autodetect, който би трябвало да сканира и да намери VIN номера на автомобила, се вържи директно към него. Тук сега ще почне да зарежда, след което отново търси, отново зарежда и така до края на света, понеже е доста стара колата и няма да успее да го намери. Затова прибягваме към ръчното избиране на модела. Натискаме Honda. Чакаме да зареди. Тук избираме годината, която, както казах, е 2002. Health Report, System Scan и System Selections. Като Health Report ще сканира точно всички системи, които са на автомобила. System Scan с какви компоненти разполага самия автомобил и кои може да ги провери. Така излезнахме от System Scan. На System Selection може да си изберете точно определен система, която искате да проверите. Honda е автоматик. Тиснем на трансмисията. Тук е Read Data. Тук може да прочетем, да видим дали е записала някакви грешки. Така. Ето. Pressure Switch.
който очевидно е дал грешка. Ето сега ще го вържим към интернет. Code Search. Тя директно влиза в интернет и съответно ето, тук излизат примерни клипове с възможните решения на проблема, който е изписал. Ето тук репорт, може да се даде, съответно назад, clear, код, ok, don't start the engine, stop the vehicle, shift to P position, даде, че е изтрил грешката, съответно ние проверяваме отново дали няма да излезе. Няма никакви грешки тук. Така, тук е сензори по самата кутия. Тук е по-подробна информация за кутията. Това са живи данни, които са за кутията, но те са вече за хора, които са по-запознати и знаят какво да гледат по нея. Тук връщаме назад. Така, дадахме на кутията. Може да проверим по двигателя. Да видим системите там. Да, абсолютно по същия начин. Ето. Няма никакви грешки. От диагностика. Отиваме на обидито. По самите системи на двигателя. Както обясних по-рано. Сега то от тук ще фейлни с тези, които не поддържа и ще мачни или съответно ще пропусне тези, които не ги поддържа, синхронизира с този, който работи. Ето. Може да прочетем живи данни. Така първо да видим дали има някакви грешки. Тук избираме марката, която е Honda. Само секунда. Honda. Няма грешки. Добре. Съответно, сега може да запалим и да отидем да прочетем живи данни. Select all. Ok. Ето ги живите данни, които са ето throttle position. Това е на дросел, съответно. Има данни, които ако не разбирате по принцип, няма много какво да вземете като информация. Ето обороти на двигател, fuel system 1, 2 и като цяло няма много подробна информация за Хондата, но те японските в принцип са така. В общи линии това е едно не толкова подробно ревю на Launch. From the cliffs of Ryla to the Black Sea shore, with a drone in flight, let the journey soar.